Рубриката ни 70 е новото 40. В нея ще ви разкажем за страст, но не толкова към интимен партньор, а към спортен триумф. Всичко е строго регламентирано. Изготвени са специални правилници, правила за всичките състезания. Не сме само танци, имаме спортни игри, имаме бягане, плуване, скачане, петанк, хвърляне на топкавца и така нататък. За всички си имат свой регламент. Специално за днешното има време, ограничено време. Трябва да е примерно 6 минути с влизането, с изявяването на съчетанията и с излизането. Това се наблюдава от специално жури. Има забрана. Композицията не може да бъде само танц, защото имаше такива забежки. Една хубава народна песен и едно хоро и така. Не! Трябва да отговаря на определени гимнастически изисквания. Защо е така? Защото ние търсим здравословния ефект. А здравословният ефект се получава като различни групи мускули се натоварват в една степен или в друга степен. Трябва да има напъни, трябва да има клекове, трябва да има разминавания на престояване, трябва да има лек, ако може, които го могат. Някои правят в по-голяма сложност и шпагати. Има всичките гимнастически елементи в степен, която е допустима за тази възраст, се използват. Колкото е по-богато на тези елементи на съчетание, толкова по-високо се оценява. Аз казах, че няма оценки, но когато правим подбор, кои да дойдат тук, на последното заключително, имаме предвид тяхното досегашно представяне. Изискванията са много. И за облеклото, да са екипи, и за стойката, дигнатите брадички, да излизат, да са, като излизат, да са представителни, усмивките да ги имат. Има, как се казва, две течения, едните наблягат на спортното, искат да бъде така и лично за мен това е правилното. Има и други, които залагат на артистичност. Танц, стъпки и така нататък, което е малко по-више и което е много хубаво, но не бива то да е преобладаващото. Ние търсим здравословен ефект. Тези дами имат богат спортен календар. На местно, локално ниво, всеки спортен клуб 3 пъти в седмицата се събира, играе, танцува и така нататък. Правят си изложби, социализира се, така. След това имаме на местно ниво, на регионално ниво, на зонално ниво и национално. Националните събития са две. Едното е през лятото, юни месец, в началото на сезона, когато можем да си позволим да отидем, цените са по-други. Там са всичките видове спорт и там участват пак 400-500 човека със сигурност, но то е съчетание и на спорт, и на почивка. Разнообразие. Това е главно събитие. Второто главно е това, което е заключително. Междувременно, примерно, годината ще започне януари месец на 21 януари, ще има бабин ден. След това имаме много спортно-туристически изяви. След това уважаваме всичките исторически празници. Дали ще понасяме цветя в Борисовата градина на госпаметниците, това във връзка с културата. Дали ще се изкачиме на Витоша до Дендрариума. Дали ще направим преход до Панчерево, около Панчерево. Това всичкото е събитие, което се провежда целогодишно, непрекъснато и изисква доста организационна работа, малко средства, ако има,
вода и сандвичи и доброто желание. Имат го хората, има го настроението, от това по-добро няма. Създават ли ви ядове тия дами? Ядовете не може да се каже, че са приоритет. Това, че имам определени моменти на трудности в контактуването и то не в контактуването, в това, че те са хора на възраст, със собствено мнение, изградени личности, които трябва да се уважават. И аз ги изслушам с търпение и се мъча колкото може да балансирам нещата. Здравейте! Как сте след нощта? Благодаря, добре. Как се събрахте? Как го направихте? От опити, много тренировки, на 77 години все още. Може ли да се представите как се казвате? Аз съм Маргарита Машланец и съм председател на отбора от Враца, СК Вратица Враца. Много ефектен ви беше, много ефектно ви беше изпълнението. И благодаря за това. Стараеме се и тренираме. Ние сме 47 жени, които играеме, обаче в композицията само 24. Браво на вас! Да, Разиграха не всички.